Здравейте хора! Пред Мол в Париж съм и отново бях в Попмарт. Хайде да видим какво съм си взела. Така, първо си взех това Beanie Bubble Up. Добре, аз много искам Pretty Bubble, това розовото, и също Sweet Bubble. Да видим какво ще ни се падне. Добре, но видях картата. Май хора, там е картата. Сега ще я сложим вътре и видим кой ще ми се падне. Падна ми се Sweet Bubble, това, което исках. Ето и прави балончета. Много е сладка. Дай да и видим картата. Много е сладка. Много ми харесва. Така, и следващото нещо, което се взех е ето това Twinkle Twinkle. Ето и аз много искам Little Cutie. Да видим кое ще ми се падне. Всъщност ще го отворим в следващото видео. Абонирайте се за втора част. Чао хора!